Комплект от храни, както и хранителни добавки за нашия организъм. Много полезни, здравословна храна, поддържа теглото, а също така, ако искате да отслабнете или да напълнеете, също има вариант за комбиниране на тези продукти, кога, колко и как да ги употребявате. Има също така и онлайн консултация. Може да се запознаете какво точно трябва да употребявате, как да го употребявате, какви упражнения да правите, какви храни към тези да употребявате, за да отслабнете. Повече качество за вашия живот. Възползвайте се. До края на януари има уникална промоция. Ако закупите този комплект за 3 месеца, с който компанията ви гарантира отслабване, а също така здраве най-вече, а също така промотирайки на други ваши познати, близки, които искат да намалят своето тегло и да живеят здравословен живот, компанията ви връща парите, които сте вложили в тези продукти при закупуването. За повече информация при интерес как, колко струва и как може директно да се пазарувате още с първата покупка на заводски цени, свършете се с мен, не се колебайте. Подарете си здраве и качествен живот. Чао и до скоро!